И здравейте хора, потребители на YouTube, аз съм Ангел и тук с мен ще снима Just Cool Team. Да ви кажа по-ясно, Troll Games. Не те разбра. Troll Games ще снима с мен. И двойно оцеляване. Без ФПС там сте ми гледали първият клип. Без него, защото той доста се лигави. И затова айде да чупим дърво и идвай. Дайте един лайк за лигаването. Да. Ако искате, Чукнете по едно лайкче. чукнете. Хайде, какво седиш там, Африка, идвай. Мафака защото свалям едни неща. Стига сваля, аз вече брак Чакай цялото дърво. малко. Как казваш това е? Античет. Спокойно. Античит. Кой ми пише? Какво? Що сега игра си били? Хора, мисля, че това дърво ще ни стигне, затова да се притъгна някъде. Хора, право глобално, за този, който се учи да ме разбере. Виж ми тялото, където съм умрял, паднало ли е на земята? Не, Лежи ли на земята? не. Кой мише? Хора, пишете дали искате да видите малко екшън. Убий ме! Искам да ме убиеш. Защо? Убий ме с ръка. Защо? Или с нещо друго. Защо? Така. Дали пугина ще проработи. Паднах ли на земята? Да, и плануваме да си изпари. Чакай да видам. Ще видиш после в клипа. Какъв Нямаме. е то, бе? Хора, какъв е то? Опс. Опс. И хора, опс, влезна в сървъра. Първият ми човек, който влиза в сървъра. Е сигурно е русянец. Здравуски е. Кто ю? Кто ти? Мога да говоря на руски, макар че съм 10 години. Де го би, бе! Хора, Влизай долу да ядеш чошки. хора, ето погледнете, просто влезна някакъв руснак в нашия сървър. Хора, ето погледнете. Значи няма да играем тук Survival, значи ще правим сървърът. Хора да играят с нас. Погледнете просто, хора. Мисля, че той ще играе с нас. Иска да играе с нас. Хора, Валентина, ти кога си пуснал? Хора? Ето вижте. Погледнете, хора. Както То си много играем. Хора, това е истински сървър. Ето вижте. Това е Не,
Не е някакъв приятел, даже от Русия. А що Ангел БГ молчит? А тут скока планину. И хора, мисля вече да слагам край на клипът. Чакайте само да направим една тайна. Чакайте се. Той пък се мръдна! Хора, Вало е от мен. И хора, това беше от мен и чао!